Здравейте, приятели! Да го казваш на гръцки, бе. Здравейте, приятели! Гръцки го кажи, бе. Чак на гръцки публиката ни е българска. Здравейте, приятели. Здравейте, приятели! Всички ли вас снимах? Галя? Галя няма. Значи, на едно място сме, но много е скришно мястото и рано тръгваме. После като имаме светлина, ще го информирам, ще ви покажа началници си. Снимаме се. Групата е много сериозна, човек, стегната, както винаги. Само професионалисти и аз. И тръгваме на едно страшно пътешествие. Отиваме да видим ония измисления бог Зевс. Хайде, чао!